Христо работи като брокер на недвижими имоти от 7 месеца. Отхвърлил е множество предложения, които е сметнал за неподходящи заради квалификацията си. Между напускането на старата ми работа и започването в тази, може би мина период от около 4-5 месеца. Най-често попадах на обяви, където се търсеха служители в ресторантите, в заведенията, готвачи, чистачи, сервитьори, което предполагам се дължи на COVID-кризата и съответно срива на туризма. В бранша на недвижимите имоти има едва 7% ръст на заетостта. Това сочат данни от прогнозно изследване за плановете на работодателите да наемат служители. Имали сме проблеми при набирането на подходящи кадри. За брокерите са много важни добрите комуникативни умения и образователния ценз, както и владеенето на чужд език е предимство. По-големи трудности сме срещали при намирането на системни администратори. Много липси и в различни сфери на пазара на труда могат да бъдат запълнени от украинските беженици у нас. Данните сочат, че почти всеки втори работодател е готов да назначи нови служители през идните 6 месеца, но се търсят най-вече високо квалифицирани служители. Това, което е интересно, че много по-малък е процента на работодатели, които са несигурни. При миналото проучване те бяха 33%. А сега са 15%. И така тези, които ще намаляват работна сила, останаха едни и същи 6%, което е доста така нисък процент. Най-голямо е търсенето на служители в IT сектора. София, разбира се, е най-активният регион и то информационните технологии, но нека не забравяме, че това е сектора, в който работещите имат най-голяма възможност да работят от всякъде, така че търсенето на хора в тези сектори всъщност се отразява и на другите региони. Проблемът е с липсата на кадри в сектора производство. Ситуацията не е много розова, тъй като няма кой знае какви нови попълнения и точно там би се отразил проблема, ако не се проведе някакъв така целенасочен внос на хора отвън, от трети страни, които да дойдат и да се влеят в производство. От Българската конфедерация по заетостта предлагат да бъде проведена масова преквалификация на кадри, които досега не са били заети според нуждите на бизнеса.